Аз ще гласувам. И аз ще гласувам. Аз също ще гласувам. Ще гласувам. И аз ще гласувам. Защото утре има значение. За мен. За теб. За нас. Нека гласуваме за личност, достойна да ръководи България. Личност без партийни пристрастия. Личност с морал и ценности. Един глас. Едно съдбоносно решение. Замисли се, може би твоя глас има значение. Демокрацията е право. Използвай го. Нека заедно градим България.